Отначало исках да ставам барабанист. Обаче се оказа, че барабани пиано е задължително. Баща ми срещна един познат, който е учител по тромбон и така почнах да свиря тромбон. И впоследствие почнах да свиря пиано, защото просто ми харесваше. Аз имам една работа, която работя, която е акомпанирам балетни класове. Обикновено се случва така, че работя по някакъв проекта наведнъж. Малко времето не стига. Вероятно 60% от моя видуск живеят някъде навън. И така вече септември ще стана 10 години, откак съм в Холандия. Завърших преди 4. И от тогава, както много музиканти, фриленсър, и всеки се намира някакъв път. Аз съм малко работохолик и няма нещо, което идва на крака. Винаги, ако имаш възможности, ти ги създаваш тези възможности. Амстердам е много хубав град, много хубав размер, защото нито голям, нито малък. В Амстердам спокойно може да си живееш един приличен живот, без да трябва да изкараш чак толкова много пари. Но просто има възможности. Ако искаш, има възможности, които трябва да посегнеш с ръка и да ги вземеш сега. Самия град е много динамичен, много интернационален. Има по статистика има 240 националности, които живеят в Амстердам. В това постоянно сравнение ти откриваш себе си. В крайна сметка това, което разбираш, където и да отидеш, че ти си оставаш същия човек. Пътя, през който един артист преминава, за да стигне до някаква истина. След 10 години всъщност в Холандия, аз за първи път имам собствен инструмент, където мога да свиря. Обичам да гледам филми, да ходя на концерти. Винаги музиката ми е приоритет. А тук хората живеят 3 месеца, живее във Франция, 9 месеца живее в Холандия или постоянно пътуват тук. Те нямат такова разбиране за дом. Това е, че тук неминуемо климата оказва влияние. И на хората, и на всичко. И има адски много чужденци, които по някаква причина са дошли в Холандия, останали са и всички хленчат против климата. То е това време, то е дъжд, не знам какво. И никой не се тръгва. Има дни, събуждаш се и кажеш, какво прави тук между тези хора, дето вечерят 5 часа и интересното е, че колкото повече хората остаряват, толкова повече се връщат към всъщност корена си. За мен това е дом. Това не е къщата на байка ми и баща ми, това е дома ми, разбираш. Нали, аз живея в Амстердам, хубаво, окей, год. Обаче аз се прибирам в къщи там. И това чувство ти не мога да го заместиш.